В новата квартира имахме изглед към съседен апартамент, но само аз виждах човека вътре. Всяка вечер той стоеше до прозореца. Махаше ми. Бавно, сякаш ме чакаше. Попитах съседите, но никой не знаеше за този човек. Никой друг не го виждаше. С всяка нощ лицето му ставаше по-ясно. Усмивка, която не беше човешка. Докато гледах през прозореца, видях отражение. Той вече беше зад мен. На следващата вечер прозорецът беше празен. Но знаех, че вече е вътре. Вратата се открехна сама. Сянката му се протегна към мен. Сега живея с него. Съседът, когото никой друг не вижда, освен мен.